трябва текст. Да. Когато няма път, по който да минеш, аз ще те вдигам на ръце, ще те нося. Чакайте, не си поем въздух, извинявайте. Те нося. Готови ли сте? Всичко е наред, когато няма път, по който да минеш, аз ще те вдигам на ръце, ще те нося. Когато се съмни и смисъл не виждаш, аз ще съм силата в очите ти. Не съм те оставил, помни, че вечността е моя, там те водя, аз ще съм те. Всичко е наред.